кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Равносметката за отиващата си 2023 година за възпитаниците на Народно читалище братя Миладинови Петрич е повече от удовлетворяваща, казва секретарят Вангелия Тренева. Танцовите и певчески формации на културната институция записаха участие, включително и на напълно нови международни сцени. Какво мога да кажа? Една изключително силна година за всички наши възпитаници на читалище братя Миладинови, с изключително много участия на международно ниво, с много призови награди. Естествено, ние през цялата година работихме с вас и вие отразявахте абсолютно всички мероприятия, дейности и събития. И сега, ако мога да обобщя само с няколко думи, бих могла да кажа, че съм изключително удовлетворена от постигнатите резултати, от успехите, от желанието на децата, с което идваха да танцуват, да играят, да се обучават извън репетиционните зали на читалището. Само да направя един малък анонс, да кажа, че международните участия в международните... Нови сцени имате. Да, имаме, да, права сте, но не мога да не спомена участието, международното участие на нашите състави. Международното участие в град Лоретдемар, Испания. Международното участие в град Монте Катин, Италия. Международно участие, две международни участия в Турция, в град Айвалък и град Чанаккале. Международно участие в Прага, Чехия. И преди една седмица се завърнаха от уркшоп Денс Клуб Кристал, основна група от град Лондон, Англия. Така че, както казах преди малко, това е изключително много ни задължава и ни радва. Задължава, защото ние сме длъжни на нашите деца и, както преди малко споменахте, сега след нова година вече ще се нанесем изцяло в новата обновена сграда на читалище братя Миладинови, която се превърна в един съвременен културен център с ново интериорно и атрактивно пространство. Аз със задоволство и чувство на удовлетворение мога да кажа, че през отиващата си година нашите възпитаници, децата на читалище братя Миладинови, всички читалищни състави осезаемо присъстваха във всички общински мероприятия, във всички училищни тържества, във всички спортни изяви на местните клубове. Така че това е един добър показател и за работата на всички преподаватели в читалище братя Миладинови. Аз благодаря на вас, че през цялата година бяхте толкова обективни, винаги в фокуса на актуалните събития на нашия град. На професионално ниво отразявахте всички наши мероприятия и дейности и се надявам, че сега в четвъртък, каквато ще бъде втората тема на нашия разговор, също ще присъствате. На 20 декември, сряда, от 18 часа в новата зала на госпожа Катерина Димитрова в Младежки дом Петрич, трети етаж, ще се състои коледният концерт на детската музикална школа, клас мандолина, цигулка и китара с преподавател Тодор Ковачев. Над 20 деца ще се изявят на сцената, анонсира госпожа Тренева. На 21 декември, пък от 18 часа, е големият коледен концерт-спектакъл с участието на всички творчески школи на читалище братя Миладинови. Празничното събитие ще бъде с надслов «Коледни вълшебства», а пока каната е до жителите на община Петрич да присъстват в зала Авалон и да уважат положения труд от децата през годината. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.